На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй, не запази Боже с Твоята благодат. Господи, помилуй. Като си спомни за всички свети и пресвятата преблагословена, славна Владичица наша Богородица Преснодева Мария, нека сами себе си един други вътре на живот на Христа Бога да отдаде. Тебе, Господи, защото на Тебе подбава всяка слава, чест, поклонение на Отец, Син и Святия Дух сега, всякога и във век веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при рабите си, които Ти се молят, и прати Светия Твой Дух да освети тази вода. И дай на приемащите Твои раби премахване на страданията, прошка на греховете, и изцерение от болки, освобождаване от всяко зло, а тъй също затвърдяване, освещаване на домовете им, очистване от всяка сквернота и прогонване дяволското коварство, защото е благословено и препрославлено пречестото и велилепно име Твое на Отца и Сина и Святаго Дух, нине и присно и во веки веков. Амин. Благоденствено е, мирно е житие, здраве, спасение и във всичко благо преуспяване, подай Господи, на високо преосвещение и богопроизведе наш митрополит Киприан, освещение му клир и богоханилото опалство.
на благочестивие православен български народ и христолюбивото наше воинство, на свещенослужителите и на всички тук присъстващи, подай Господи мир, здраве, спасение и във всичко благо преуспяване и ги съхрани на много я лето. Обични в Господа, брати и сестри, ето, че Бог ни благослови да започнем с молитва това начинание, защото, както казва св. Апостол Павел, непрестанно се молете и за всичко благодарете, за да може каквото да поискате в молитва, с вяра да получите. Позволете ми да ви поздравя от името на Негово високо преосвещенство Светостарозагорският митрополит дядо Киприан и да ви пожелая успех във вашите начинания. Нека Божията любов и Неговата благодат да пребъдват върху всички вас и нека да бъдем по-добри и по-щастливи за много и благословени години. Амин. Амин. Спаси Господи, роли Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу нас от противния даруя и Твое сохраняя местом Твоим жителством. По молитвите на Твоите свети, Господи Исус Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Всичко добро ще бъде. Айде да Thank you.
аплодисменти за мажоретния състав към Център за подкрепа за личностно развитие Стара Загора с ръководител Деница Ганева. Уважаеми зрители, скъпи гости, добре дошли на 10-то издание на Международния филмов фестивал за ново европейско кино «Златната липа». Аз съм Севар Иванов и имам удоволствието да водя тържествената церемония тази празнична вечер, защото за 10-та година Стара Загора, един от най-прелестните български градове, е наш достоен домакин и ни посреща гостоприемно всяка година с зелени паркове и приятна атмосфера. През изминалите 10 години ние, организаторите, се стараем да предоставим на вашето внимание вълнуваща и прецизно подбрана филмова селекция, която показва едни от най-добрите образци на новото европейско кино. Всяка година за 5 дни града се превръща в празник на седмото изкуство, където се събират културите на различни страни от стария континент и се представят вълненията, темите и проблемите, които вдъхновяват техните създатели. Всяка година Стара Загора посреща любими актьори и кинематографисти от България и Европа. През 5-те фестивални дни ще имате възможността да гледате отново при вход свободен богатата филмова програма на фестивала «Златната липа» в три зали. Тук, в Държавна опера Стара Загора, в Регионална библиотека Захари и Княжевски и в Културен център Стара Загора. Бих искал да дам думата на директора на фестивала госпожа Магдалена Ралчева и заместник кмета по културата на Стара Загора госпожа Милена Желева. А сега моля да заповядат на сцената. Скъпи приятели, добър вечер. За мен е изключителна чест и удоволствие за 10-ти път заедно с всички вас в тази емблематична за Стара Загора сграда да открия поредното издание на Международния филмов фестивал за ново европейско кино «Златната липа». Мога да кажа, че след тези изминали 10 години, обръщайки се назад, виждам искрени приятели на този кинофорум, признание, споделени емоции и един път, който извървяхме заедно с вас до сега. И ако този фестивал се утвърди по някакъв начин и има своята подкрепа и от общината, и от Националния филмов център, се дължи единствено на вас, на публиката, която оцени нашите усилия да създадем един различен и стойностен кинофорум, както и потребността от този духовен и културен подарък за обществеността, което мисля, че е най-важното за този фестивал. В празничната ни селекция тази година вие ще имате възможността да видите 48 филма от 19 европейски страни и сред тях ще се насладите на любимите си български игрални, документални и анимационни филми, повечето от които ще бъдат представени от своите създатели и те вече са тук. Бих искала да изкажа своята изключителна признателност на община Стара Загора, на кмета на града господин Живко Тодоров, на заместник кмета по културата госпожа Милена Желева, за изключителната подкрепа през годините, за достойното домакинство и за това, че утвърдиха този форум и тази културна традиция, като я наложиха не само в България, но и извън Европа. Благодаря на Националния филмов център за признанието, за подкрепата, на всички посолства и културни центрове, с които работим през тези 10 години. И разбира се, благодаря на всички спонсори, на нашите приятели и съмишленици,
без които този киноформ нямаше как да съществува. И сега ви пожелавам наистина да си прекарате прекрасно в тези пет фестивални дни. Нека те да бъдат вълнуващи и незабравими за вас. Просто се насладете на новото европейско кино, така както го правите всяка година. Уважаема госпожо Ралчева, уважаема жури, скъпи колеги, сред нас има и плеяда от известни български актьори. Благодаря ви, че сте сред нас. През 2013 година, когато се зароди идеята за този фестивал и имаше първоначални разговори с кмета Живко Тодоров, тук и госпожа Сотирова, която тогава беше заместник кмет по културата, преди 11 години всъщност, имаше много скептицизъм. Много хора не ни вярваха и ни питаха, защо го правите? Какво искате да покажете в Стара Загора? Искаме да показваме ново, интересно, европейско кино. И всъщност тези 11 години и това 10-то издание са доказателство за всичко това. А вие, публиката и хората, които обичате киното, сте истинския смисъл да правим всичко това. Благодаря наистина Маглена Ралчева, на нейния страхотен екип и едни цветя страхотни от господин Живко Тодоров. Благодаря ви за всичко, което правите. Всичко, което правите за Стара Загора, за България. Сега каня на сцената господин Камен Балкански, директор на програма Медиа, да поднесе поздравление от името на господин Петър Тодоров, директор на Националния филмов център. Уважаема госпожо Ралчева, уважаема госпожо заместник Мечерева, скъпи приятели, уважаемо жури, преди малко господин Тодоров се обади по телефона, че има ангажимент, но аз поех от негово име също ангажимент да поздравя всички вас, да поздравя организаторите на фестивала с 10-то издание, неговото 10-то издание. За мен е удоволствие да видим всички тези филми на екрана зад нас и във всички останали места, на които фестивала се провежда. Европейското кино, в частност българското, е нещо, което създава идентичност и което е част от нашата европейска идентичност. Щастливи сме, че тук в Стара Загора можем да видим толкова много прекрасни филми от толкова много различни страни и по този начин да бъдем едно общо европейско семейство. Националният филмов център с удоволствие подкрепя този фестивал и ще го подкрепя за бъдеще, надявам се, тъй като се надявам, че това бъдеще предстои още много години напред. На всички зрители, уважаеми гости, пожелавам приятно гледане. Бъдете тук в салона на операта, на Старозагорската опера и съм сигурен, че в последния ден на фестивала ще бъдете изненадани и с удоволствие ще видите резултата от работата на нашето жури. Между другото, днес се закрива Международния фестивал в Кан и се открива фестивал в Стара Загора. Макар мащабите да са различни, това са празници на киното и със сигурност по някакъв начин има една приемственост между двата фестивала. Дай Боже, български филми, които са били в Стара Загора, да бъдат скоро и на фестивала в Кан. Приятно гледане. Благодаря. Каня на сцената госпожа Евелина Джамбазова, ковчежник Ария 05, дистрикт 30, на Zonda International, която ще поднесе поздравителен адрес. Уважаема госпожо Магдалена Ралчева,
създател на Международен кинофестивал Златната липа. Уважаеми домакини, уважаема публика, казвам се Евелина Джамбазова и съм трежерер към Зонта International Ария 05, Дистрикт 30, международна организация в защита на жената и децата с консултативен статут в Съвета на Европа и ООН. От мое име и от името на Зонта International ви поздравявам и ви честитя 10 годишния юбилей на кинофестивала Златната липа. Утвърдил се като очаквано, обичано и желано събитие за любителите на седмото изкуство – магията кино. Това е единствения по рода си кинофестивал, предлагащ най-актуалните, награждавани и интересни европейски филми, не само в България. Пожелавам на нашата скъпа сестра Маги много творчески успехи и покорени върхове. Когато човек влага цялата си любов, енергия и желание в това, което прави, винаги постига успех и удовлетвореност. Фестивалът Златната липа е пример за професионализъм, всеотдайност и ентусиазъм. В града на липите, красивата Стара Загора, на добър път на кинофестивала Златната липа и още много успешни юбилеи. Десетото юбилейно издание на Международния филмов фестивал Златната липа получи поздравителни адреси от Министерството на културата, министър Найден Тодоров, от директора на Националното училище за танцово изкуство, господин Бойко Неделчев. Поздравителен адрес и цветя от Съюза на учените град Стара Загора с председател доцент доктор Васил Хаджи Илиев. Цветя от инженер Илза Чинкова, изпълнителен директор на Мини Марица Исток ЕАД. Цветя и поздравителен адрес от командерия Свети Игнатий Старозагорски, орден на рицарите тамплиери на Йерусалим. Цветя и поздравителен адрес от професионален колеж по охрана и сигурност в Стара Загора. Цветя и драматичен театър Гео Милев Стара Загора, директор Светла Тодорова. Цветя от фондация Темида Арт, управител нотариус Антония Коева. Поздравителен адрес и цветя от Зонта клуб София. Цветя и поздравителен адрес от Зонта клуб Стара Загора. И цветя от госпожа Бистра Илиева от Зонта клуб София. Аплодисменти!
Thank you.
имахте възможността да чуете уникалния брас-квартет тромбони Августа Траяна. Моля вашите аплодисменти за Стилян Митев, Димитър Димитров, Димитър Тенев и диаманта на групата Катрин Шули, музиканти от състава на Държавна опера Стара Загора. Всяка година талантливи кинематографисти от различни европейски страни имат отговорната и нелеката задача да оценяват филмите от конкурсната програма. За мен е удоволствие да поканя на сцената председателя на международното жури на фестивала Златната липа, едно от най-големите и утвърдени имена в българското документално кино, госпожа Адела Пеева, както и останалите членове от журито. Адела Пеева е завършила Академията за филм, радио и телевизия в Белград. Работи като режисьор за телевизионни канали в бивша Югославия и като режисьор в студия за документални филми «Време», където реализира над 50 документални филма, а в студио «Бояна» игралния филм «Съседката». Някои от нейните филми от този период са забранени за показване от властите. След 1999 година учредява собствена продуцентска къща Адела Медия, създава над 30 документални филма в сътрудничество с партньори от цяла Европа. Филмите й са прожектирани на най-престижните международни фестивали и са носители на най-високи национални и международни отличия. Тя е единственият български режисьор, получавал два пъти номинация за наградата на Европейската филмова академия за филмите «Чия е тази песен» и «Развод по-албански». Нейните филми засягат остри общочовешки и актуални проблеми и освен зрителския интерес, предизвикват и широк обществен дебат. Наградена е с най-високи държавни отличия. Орден Стара планина първа степен от президента на Република България. Орден Свети Свети Кирил и Методий първа степен от президента на Република България, както и Орден Златен век от Министерство на културата. Аплодисменти! Мария Дуза е гръцки филмов режисьор и сценарист, родена в Атина. Изучава византийска история и средновековна гръцка литература преди да започне обучението си по филмова режисура в Англия. След завършването си се завръща в Гърция и работи върху създаването на късометражни филми, както и режисирането на стотици реклами. През последните 10 години тя се фокусира главно върху създаването на игрални и документални филми. Първият игрален филм «Дървото и люлката», който е гръцко-сръбска копродукция, представя Гърция на много филмови фестивали по целия свят. Впоследствие работи по няколко документални филма, които са създадени специално за френската телевизия Cineplus и за Организацията за закрила на правата на животните Anima. Answer към От 2008 до 2010 година Мария Дуза работи по проекта Answer към Европейските изследователски център. През 2010 година основава интернет-платформа за представяне и популяризиране на сценарии в Европа. Аплодисменти! Алберто Диас Лопес е режисьор и продуцент, роден в Боведа, Испания. Завършва аудиовизуални комуникации в университета Рей Хуан Карлос и притежава европейска магистърска степен по кинознание. В момента той работи върху сценария и разработването на игралния филм «Мирло Бланко», продуцент на 5 игрални филма с много фестивални награди. Алберто Диас Лопес е запален по теорията на кинематографията и поетичния дискурс. Неговата продуцентска компания Мордиско Филмс работи активно в режисирането и постпродуцирането на различни аудиовизуални произведения. Основател е на продуцентска компания за късометражни филми, която се занимава с над 400 аудиовизуални проекта до момента, участвайки в над 70 издания на филмови фестивали. Аплодисменти! Винсент Грас е един от водещите белгийски актьори със световна известност.
Актьорската му кариера започва в театъра и впоследствие продължава в телевизионни сериали и кинопродукции. И се развива много успешно както в европейски, така и в американски продукции. Участва в над 100 различни филмови проекта, като най-забележителните сред тях са Хрониките на Нарния при Каспиан, където влиза в ролята на доктор Корнелиус, и бългийската криминална драма The Break, където играе Лусиен Равер. Станислав Дончев е български сценарист, режисьор и продуцент. На 12 години прави първия си късометражен филм, заснет с VHS камера. През студентските си години е сценарист, режисьор и продуцент на два пълнометражни игрални филма. Търси се, който получава наградата за най-добър студентски филм на фестивала за българско кино Златна роза през 2000-та година. И завършва магистратура по кино и телевизионна режисура в Нов български университет, където след това в периода 2003-2014 година е преподавател. Режисьор е на филмите «Писма от Антарктида», «Корпус за бързо реагиране» и «Блян за щастие». Продуцент е на филма «Дъвка за балончета». Филмът му «Малката маркиза» получава наградата за историческа гилдия на фестивала «Док» в Бургас. А сега давам думата на председателя на журито, госпожа Адела Пеева. По-хубаво за нас, тези, които правим филми и тези, които ще оценяваме филмите, от пълна зала. Много ви благодаря, Стара Загора. Аз наистина съм много щастлива и горда, че съм поканена да бъда председател на жури именно в Стара Загора и то на 10-ти юбилеен международен фестивал. Едва чакам да се вдигне завесата, да седна между вас и да гледаме кино. Защото няма нищо по-хубаво от колективното преживяване на киното. Ама това Netflix, YouTube, да, всичко е много добре, но нищо не може да затъмни чувството за колективно преживяване и магията на киното. И затова смятам, че такива фестивали, такива ентусиасти, няма да споменавам пак името, но всички знаем за кого става дума, за госпожа Ралчева. Трябва да се подкрепят, трябва да се ценят и това е от мене. А ние с журито ще направим всичко възможно да наградим най-добрите филми. Кои са най-добрите филми, ще видите след 4 дни. Заповядайте. Благодаря ви, Стара Загора. Благодаря много. Благодаря за много уважаемите жури. Let the poet
Yeah.
Люсиана Георгиева, Станчо Станчев, Станимира Ботевска и Цветана Христова. И Центъра за подкрепа за личностно развитие Стара Загора с художествен ръководител Лиляна Дойчева. Те изпълниха Връбница на композитора Кирил Тодоров. Вашите аплодисменти за Грета Станева, която изпълни песента Memory от мюзикъла Котките. И за Цвета Христова и Станчо Станчев за изпълнението на Love for Sale. Аплодисменти. Той започна пътя си в киното, като ни... В киното ни като чаровникът, на когото не можеш да се сърдиш за нищо. Дори когато прави поразии. Този чар, както и цветът на очите му, не изгубиха цвета си през десетилетията и десетките роли, през които премина Любен Чаталов. Някои ленти може да са вече поизбледнели, но този цвят не е. Може сами да се убедите. Един от филмите в началото на кариерата му се казва «Игра на любов». Героите на Любен Чаталов не веднъж са си играли на любов, но той самият никога не си е играл на любов с българското кино. Тази любов е от пръв поглед. Истинска, силна, непроменима. Продължава и до днес. Радва зрителите и още повече зрителките с таланта на един забележителен актьор, превърнал се отдавна в едно от обикнатите лица на българското кино.
Много съм тук, приятели, защото ти не можеш без мен и аз не мога без теб. Това съм... Старата песен с нов глас. Не си прав, ако мислиш, че можеш да оцелееш и един ден без мен. Даже не смей да си го помисля. Ти си като слънцето и водата, бе. Аз съм като слънцето, въздуха и водата за всяко живо същество. Аз ще бъда... Как може за толкова кратко време да се кажат толкова много глупости и пак да ме харесат и пак да обичат? Е, това не мога да разбера. Сега ще ти открия, приятел, една малка тайна. Знаеш ли защо ме обичат? Защо ме приятел? Защото аз имам власт и я упражнявам върху вас. Аз ми унижавам, подигравам ли се? Е, това не мога да разбера. Това не е народ, бе. Но в крайна сметка и унижението си има цена, защото тук при мене, приятелю, ти получаваш едни от най-големите награди, давани някога в тази държава и си готов на всичко, за да ги получиш. Прав ли съм? Кажи си често, прав ли съм? За съжаление си прав. Затова тая любовна връзка между тебе и мене ще продължи вечно, приятелю, докато ми има, защото ти чакаш да дойда, да те разплача, да ти разгоня фамилията. Но и да ти платя. Така. Ти си едно голямо говедо, да знаеш. Здраво, прибрахте ми, Ричак. Къде си? Здраво. Къде си, Петкоте? Мамо, какво е стане на Ричак? Значи сутрин, обед и вечер това нещастник ни манипулира и разгонва маната, а ние поплащаме хонорари. Ей. И поканя ли молите се? Уля ме дълка, къде дето ми закри за вода. О, и аз ти ги моля да си с тази история. Ами не знаеш, че само аз работя. Според мен това е нещо нормално. Кое е нормално, бе, Котко? Кое? Моля те, успокой се. Искам само да се успокоиш. Моля те. На 25 години Наполеон е бил бригаден генерал. А аз на 50, ненужен и уволнен. Това нормално ли е, кажи ми? Ими не е нормално. А нормално ли е да съм завършил военна академия с отличие? 30 години инженер-конструктор, началник цех, а да ми изхвърлят като парцал. Кажи ми, това нормално ли е? Ами не е нормално, бе, Коте, не е. Как ще е нормално? Аз съм произвел толкова калашници, миномети, противогази. Абсолютно. А кой поправи мерника на калашников? Абсолютно. Първо, аз съм въоръжил Варшавския договор до зъби. Второ, можех да въоръжа и НАТО. И трето, шут в газа, точно когато бях най-способен. Когато мога да направя оръжие от върба. Ами просто има смяна на поколенията. Ем, пикая на поколението. Може и така да е, обаче аз не искам ти да се ядосваш. Освен това и аз имам неприятности. Кажи ли? Отново взех пари от касата. Нали трябваше да платим данъци, сметки? Днес за втори път идваха да ми правят ревизия. С една дума, ако не ги върна до дни, и аз ще остана на улицата. За седмица дават отслабване 10 кила. По каталог и в гаранция. Има ефект. Как не бъдем ефект? 4 скорости. Да. Пусни я, Коте. Ата. Ми, понеже Рубена пак я откраднаха и ние решихме, че и ти се отказваш. О, не. Глупости. Не, нещо подобно. Ние сме за. Нали? Да.
приветствам, както се казва, идеята. Даже аз имам някои предложения в тази посока. Супер! Ей, голяма работа ще направим, знаете. Така е, Коте. Да, странно. Името е Соколов, предложение за женитба. Какво е? Казва, че парите са оставени непокътнати в бюрото. Да, защо? Напомня ми за нещо, но не е точно неговия почерк. Взела само портрета ѝ. Ти лично видя ли въпросния Соколов? Не, забеля. Но описанието, което ти дадох, е точно. Описанието точно, но пасиансът не излиза. Освен ако приемем, че мъртвите възкръсват. Ще заведем братовчетката и в албумната картотека. Ще й посоча някои екземпляри. Сигурно ще го познае. Ако се съгласи, само плаче. И най-големият бандит дебил щяла да му остане вярна. Странно нещо са жените, братко. Отче, да те питам, ще видя ли нашия Господ Бог? Не ми е дадено свише да знам, дали някой някога ще види Бога. Айде, айде! Айде, сега пилица тук напред, още идва спокойно, чак. Ще пускаш на добре. Я сядай! Чакай, бе, човек! Къде трябва с тия мустаци? Чиден човек, тия мустаци ми трябва. Спокойно, моля ви се. Ама спокойно, моля ви се. Виж какво, да ми върнеш висока лева. А я ги върна, да ви спокойно ще ги върна. А, ще ги върнеш милият път за брага. Тогава, чакай, ще имаме как. Голям късмет извън. Абе как, нали с мен станах ти 16? Да, да. С тебе ставаме минус 3. Минус 3 значи, че един ще ти носи обувките, друг ще ти носи камерата, пък аз ще те нося тебе. Абе то не се знае кой кого ще носи. Знае се, знае се. Да, да. Всяка крачка ни приближава към Памир. О, Памир, Памир. А, Памир, ама чак за това е Памир, Памир. Успях да узная как е станало всичко. Внимавай, да не знаеш, че носителите на лоши новини ги обезглавят. Абе, за безсмъртните няма лоша вест. Има, има. Дай на дата. Комисията отхвърлила твоята статуя от изложбата, защото била неразбираема. Че кой гений е бил разбран при живе, бе? Отхвърлили се му по други съображения. Защото е едно търсене, а всяко търсене трябва да се клейми, при да е станало откритие. Това е принципът на старостта. Да, това искам да кажа. Стоп! Какво запамна? Стоп, червена! Изкуството минава на червена светлина. Изкуството победа народа, а? Ей, ги там! Къде сте тръгнали на червена светлина? Не виждате, че и тук седи, и тук седи. Ето, сед. Я, вие къде сте помъкнали долара? Националната галерия. Там да ти не приемат. Ако днеска не приемат, утре ще приемат. Не отговаряй, усводи по-бързо платото. Усвоете платото за пътните превозни средства. Женското жената още от дете си има. Дали е под миглите или под ногтите, ала си има. Докато с мъжете не е същото. Един мъж, ако си няма брада да прежули една женска буза, не е никакъв мъж. Предаванията от рубриката «Социалистически безстрани» днес и утре са посветени на дружбата и деловото сътрудничество между родните промишлени предприятия от България и Чехословакия.
ти ще кажа, като се върне от Алианса. Нали знае, че не дава да излиза сам? Предаването дава ден от 9 часа по програмата. А ти после една плача? Нещо. Нещо. Е, айде, от мен да мина. Ще ти я дам. Само че, нали знаеш, много внимателно. Защото тя е много нежна, братка. Ще ти върна с любовта. Кунчев, научи се да губиш като истински мъж. Виж, професор, как не казвам. Аз, господа, участвам главно заради естетическата наслада. Що си изхвърли телефон? Щото е ненормален, не го ли знаеш? Паралик. Хайде бе, Кунчев, карай по-бързо. Мъглата се изгъстяра, момчета. Какво мъгла, бе, Кунчев? Дай газ! Ще карам както си искам. Само аз имам плишка. Това държава ли е? На кьорава е му дали книжка. По сватбата, моето момче. Много. Нямам търпение. Малко изсъпах не костюмчето, ама нищо. Аз на моята сватба от притеснение... Хайде, стига, стига, мусоти, Кунчев. Да, ама... Тогава мама каза, не се притеснавай, сине, на хубаво е. И се оказа права. На следващата година се разведо. Кунчев, не дей ли го плашиш? Само едно нещо, Матигано. Вие, коя сте? Вали. Питам, коя сте? Откъде сте? На колко сте години? И защо се разхождате така безнаказано? С това невинно личице? Търсия Боби. Художника на театър. Не сте ли го виждате? О, задава въпроси. Тук ние задаваме въпроси, ангел мой. Извинете. Отлетя гълъчето. Таксита. Моля ви една кола за 10 часа. От кой номер се обаждате? 233-43. Момент да запиша. 1, 4... Затворете, аз ще ви позвоня. Кола за 10 часа на адрес? 3-2-2-2-2. Прието. 10 часа да сте долу. Не само се слушам, но и запаметява. Какъв е този номер? А, мерих си кръвното. 233 на 43. Ага.
Тук сме с едно такова, не? Таксе? Ама... За 10 часа ли беше? Кой това беше? Шофьорчето. Само да учим светофар и... Айде сега, че се обиждаме. От две мастики. Ей, малко дяволче, ти знаеш ли, че клавишите на пианото не са клавиши? А зъбите на едно зло чудовище. Но, нали, другарко? Накрая се появил един много добър магиосник. И го превърнал в пиано. За да могат хората да го ударят по зъбите и да му се подиграват. Точно така, точно. Ако баща ми не беше изтървал влака на една гара, където срещнал майка ми, сега нямаше да съм тука. Стават гафа. И за да не стане гаф в този миг, аз си тръгвам. Защо така изведнъж? Еми, забравих, че имам телефонен разговор с провинцията. Добър ден. Знаете ли, да сте виждали две златни рибки? Ето. Не, те са за вас и ще изпълнят три ваши желания. Аз имам само едно желание. Да ме оставите на мира. И да не пречете на урок. Не може ли да остана само за... Не може. Дори ако... Дори и тогава. Имам да ви кажа нещо много важно. Казвам ли кой си? Не. Кой изключи телефона? Тя. Масник! Ти седна на чужда маса, драги. Дубльор на тъмно. Тя ме обича. Не тебе. А мене? Тя е луда по мене. По мене. Ясно ли е? Ти? Това съм аз. Не, тя мене е целувала. Мене е прегръщала. Ясно ли е? Не, много са хубави. Бистра, знаеш ли? Няма нищо сигурно в този живот. Дами и господа, наградата за цялостен принос в киното на 10-то издание на фестивала Златната липа е за обичания и талантлив български актьор Любен Чаталов. Наградата ще връчат директора на фестивала, госпожа Магдалена Ралчева и заместник кмета по културата на град Стара Загора, госпожа Милена Желева. Заповядайте. Преди много години, когато бях студент в първи курс, с една любима моя приятелка от тогава, играехме в една пиеса, която се казваше Музика от Сатовец. И там другарят Попандов имаше такава реплика. Си съдрах гащите, си съдрах значи. И аз наистина ги съдрах. Така че... И бързайки, разбира се, за
получа тази награда, но все пак не съм голова, нали? Уважаеми господин Чаталов, скъпи Любене, тези откъси от филми, които видяхме, са само част от твоята богата филмография, но аз ги направих само за да ти припомнят на всички нас колко дълъг и пълноценен е твоя творчески път, а той трябва сега да продължавате първа. Желая ти още много хубави роли. Аз ти благодаря за приятелството към този фестивал от самото начало и всъщност тази награда е признание на любовта на публиката към теб, към твоя талант, професионализъм и най-вече отдаденост към българското кино. Сега може би трябва да кажа нещо сериозно. В началото, дори когато не мислех да ставам актьор, какъвто и да било, наблюдавах онзи кръг от хората, в които се учих. Не ги познавах повечето от тях, не ги изреждам, защото са десетки. След това някак си взехата ми приеха в театралното училище и моя кръг се стесни. Станах по-близък до тях някак си. Но тях вече ги нямаше. И останаха и тези хора, които да ги изреждам. Всичките ми приятели от Васил Банан, както е Евродо, да не ги изреждам. И след това кръгът съвсем се стесни. Е така почти ме задушава. Те останаха пък най-близките ми хора. За съжаление, част от тях ги няма, но тук е поетесата Камелия Кондова, на която дължа много. И затова ви предлагам. Мен му оставете да и да ръкопляскаме на тези хора, които са в залата, от които всички, от всички съм се учил. Читал, за вас има и още няколко приятни изненади. Ваучер за две нощувки в спа хотел Мантар, осигурен от госпожа Евелина Джамбазова от Зонта Клуб София. И специална селекция вина от нашите спонсори от Менара. Още ви да поздравление за всички. А сега бих искал да ви поканя утре на две много интересни съпътстващи събития. От 10:30 тук в фоайето на Държавна опера Стара Загора ще се открие изложбата с кино и оперни плакати на големия български плакатист и портретист Симеон Кръстев. А от 11 часа ще бъде пресконференцията на специалния ни гост Любен Чаталов. Уважаеми гости, нашето пътешествие в света на новото европейско кино тази година ще започне с майсторската лента на Мари Кройца – Корсаж, пресъздаваща определен етап от живота на австрийската императрица Сиси и нейния волен, търсещ и непокорен дух. Не пропускайте прожекциите през следващите фестивални дни и невероятната възможност да ги гледате при вход свободен. Обявявам 10-я международен филмов фестивал «Златната липа» за открит –